Запознайте се с обществото на плоската земя. Група от хора с подобно мислене, които предполагат, че Земята всъщност не е сфера, намираща се в необятната и развиваща се Вселена, а плоска и неподвижна равнина. Първоначално си помислих, че това е шега или някакъв вид религиозно философско учение, което отрича научния напредък. Човечеството е живяло в мрак и неведение достатъчно дълго и най-накрая разполагаме с обективна, прогресивна наука и напредваме в разбирането на тази велика мистерия. А плоскоземците смятат, че е нормално да се популяризират такива антинаучни теории. Въпреки това реших да го проверя преди да го отхвърля напълно. Всъщност исках просто да се посмея и забавлявам, за да прогоня скуката. Но въпреки целият ми скептицизъм и желание да развенчая и усмея тези плоскоземци, това, което открих, беше повече от удивително. Най-накрая открих нещо, което предизвика моето научно разбиране за света, не само с теория, но и с сериозни научни доказателства. Искам да споделя това с вас. Ако желаете, елате с мен в тази заешка дупка, за да разберете дали наистина нашата Земя е плоска и неподвижна равнина. Преди да започнем, искам да ви помоля за едно единствено нещо. Бъдете с отворено съзнание до края на този сериал и поставяйте под въпрос абсолютно всичко. Обещавам ви едно, накрая със сигурност ще се съгласите, че всичко, което ни е казано за нашата планета, не е точно така, както изглежда. Може дори да откриете, че мирогледа ви за света се е променил така, както се случи с мен. Упреждавам ви, че тази заешка дупка е дълбока, а понякога е може би дори малко тревожна. Но ние ще правим стъпка по стъпка и кой знае, може дори да успеем да срещнем Алиса по пътя към страната на чудесата. Последвайте ме във втората част на какво се случва със света за Бога.